Членове на Европейския парламент, представляващи 7 различни политически групи, изпратиха писмо до Европейския комисар по околната среда, морското дело и рибарството Кармено Вела, с което изразяват своята загриженост за критичната ситуация в две български защитени зони – Национален парк Пирин и Кресненското дефиле, съобщава коалицията от неправителствени организации и граждански групи, за да остане природа в България. Българското правителство неотдавна прокара промени в плана за управление на националния парк, който отвори за строителство почти половината от територията му, която е също част от Европейската екологична мрежа Натура 2000 и обект на световното културно наследство на ЮНЕСКО. Междувременно Кресненското дефиле, също е зона от Натура 2000, е застрашено поради изграждането на магистрала Струма. Евродепутатите призовават Европейската комисия да започне наказателна процедура срещу българското правителство за значителни нарушения на законите на Европейския съюз, по-специално на екологичното законодателство, включително неспазване на задълженията по Натура 2000 в Национален парк Пирин и Кресненското дефиле.